Здравейте, приятели, аз съм Цол, вие сте с сайта gamepomagal.blogspot.bg или с Facebook страницата ни gamepomagal, Facebook, на който ще става gamepomagal. Последно, сещам се какво беше, не можехме нещо да достигнем до някъде. И в крайна сметка влезнахме на някакво място. Само така да се припомня контролчетата, че не съм играл известно време. Влизаме. Заключено е. Добре. Да видим друго какво има. Има стълби надолу. Има една хубава картина. Има една хубава картина, която може би мога. Знаете ли, в Echo Night 1, което помагало задължително, може би, ще ви препоръчам да изгледате, има го и в YouTube и в VBOX 7. Този компас, ако го използвам тук, не, можехме да влизаме през едни от статуетките. Това не е този случай, а тук под стълбите си харесах нещо. Айде, де. Под стълбите. Как да мина оттам? Стъфта плюшена играчка. Ще вземеш ли плюшената играчка? Всъщност аз не я видях. Как да я видя? Как да видя? Добре, добре. Може би не от тук. Може би от селект. Хе-хе-хе! Малка плюшена мечка. Каква е сладка, супер. Добре. Играеме с Ричард Озманд. Така, предполагам, че в тази врата. А тук може ли нещо да... Колко врати са за Бога? Не е това. Заключено е. Влизаме в кривата врата. Намирахме се на този дирижабъл, да. Гът и якото осветление. Много е футуристично. Всичко, разбира се, не виждаме нищо от графиката. Няма да ни... Защо плачеш? Пиленце. Моят мечо изчезна. Какво ще прави той на Джесика? Какво ще прави? Няма проблеми, има маленко момиченце. Аз ти намерих мечето. Господин мечо. Благодаря. Нищо не ми даде. Нищо не виждам наоколо. Да е паднало. Мисля, че ще имаме активност навън. По логика. Може би тази врата е отложена сега. Не. Добре. Значи се връщам отново нагоре. Няма какво друго да е. Тази врата е отворена. Yeah,
Иска ми се да можехме да вземем Джесика с нас. Тя изведнъж се настина. Те може би са близначки. Но тя е толкова по-слаба от Ребека. Тя толкова много искаше да дойде на това пътешествие, горкото момиче. Тя ще се оправи, ще остарее. Това ни каза доктора. Имат много голям живот пред себе си и двете ни деца. Няма защо да се притесняваме. Прав си. Следващия път и четиримата ще ги идем заедно. Точно така. Ще идем. Много се радвам. Я, пушек излиза от... Ох, задника ми ме заболя, приятели, наистина. От толкова следена на този стол. Жалко, че всичко живо почина. Приятели, сега се замислям, че на тази игра до сега май не съм използвал читове или кодове. Дори не знам какви има за нея. А май няма всъщност. Защото тази игра има само в японска версия. О, изгоря. Та моя приятел, моя познат, мой познат направи английски неофициален патч за нея в момента. Значи всичко живо на... Стар вестник. Къде се намирам? А, в бар. Добре, ще го взема. Само секунда да видя дали има някакви чит. Първо сейф стейт, разбира се, за да не се прецака нещо. Сега да видим кодове дали има. Има някакви. Да видим какво има. Безкрайна сила, безкрайно здраве, безкрайно здраве и всички карти. Супер, бе! Супер, това ще ми помогне много в играта. Въобще много ме я, че не се сетих по-рано да читна в играта. Сега ще взема този вестник и потом ще да го дам на този вестник, който... на този дух на момиченци, дето ме... Къде? После ще го разгледам. Искам да взема този ключ. Kitchen key. Добре, а картата как се гледаше? Select, може би. Map ето я. Трябва да имам цялата bar lounge. Dining room. Cigar. Joint. А, двойствена. Music room. Restring. Къде е тая кухня, бе? Чакай сега, съм тук. Тук е коридор. Dining room. Music room, не виждам. Не виждам, но съм сигурен, че ще изпадне в един момент. Не може да не изпадне. Предмети искам да... Kitchen key. А, от dining room to the kitchen. Така, само да видим пак. Къде беше dining room? Следващата. А, да, тази дето е заключена, сетих се. Сега по момиченцето вече не може да ми навреди, което ме гонеше. Миналия път. Само исках още нещо да видя в предметите, разбира се, ако не е проблем за никой. Тук е във вестника. И в червено оградена статуя. 1 април, 2. Защо се от семейство с трагичен инцидент преди 10 дни. Да, дирижабела и е умряло на 32-28 години, семейство Морган. Това трябва да го дадем на духа, който ни преследва. Не, няма да го с хи
излиза. На обратно са и малко контролите тези японски игри. Почти винаги японските игри са с сменени хикс и игрек. Така, сега първо да отворя стаята или първо този дух да го потърся. Той тук в тази стая идва, така че ако се помоткам по-дълго време, би трябвало да ме атакува. Просто трябва малко по ето я, чувам я. Малко по-дълго време. Само да видя дали съм прав, че имам безкрайни животи и не може да ме нарани. Бест, да, не може да ме нарани. Колко яко обичам да играя с кодове. Няма, но ще се появи някъде в другия край на стаята. И сега веднага ще използвам... секунда. С квадрат. Къде си, мило момиче? А, добре. По-късно. Аха. А, искам първо да се справя с нея, защото като пусна тока и просто... Като пусна тока и ми после няма да я има. Или поне само в тъм трябва да гася лампите. И общо взето мисля това да бъде за този клип. Само да видя с квадрата ли беше. Остана. Защо няма мюс? Ай, ева пили. Защо не ми дава да го използвам? Чакай, ще пробвам с квадрата. Не може. Добре, може би трябва да ида в другата стая наистина. Това не е начинът да се справим с нея. Може би тя беше там с пияното. Но мога да използвам ключа. Ето я. И тази. Тук мога да се запиша. Момичето е тук, разбира се. То няма да ни попречи. Ще ни фрасне един-два пъти детенцето и ще се разкара. Така. Нямаме активност. Тук нямаме активност. Нямаме. В тази сусиера нямаме. А. Ацко, just let it go, please. I know you want me. Не, тук имаме към 200. Ох, бога ми, братовче, да. Къде да знаеш, че... Пускай водата! Пак идваш, бе, чакай да отпуша тази врата. А. Фризер, ли? Въобще имам ли какво да правя? Шелф. Но този шелф не вижда нищо. Не.
Се може би да мина под месецето. Я. Е, тук вече трябва да има нещо. Тук вече, може би ето тук най-отгоре. Как да... Сега, че тук е... О, това е... Ама как да се кача горе? Няма никаква активност. Оп! А, тук няма. Не виждам никаква активност тук. Добре, влизаме в следващата стая. Дано да не изпускам нещо. По-скоро си мисля, че... По-скоро си мисля, че тук трябва да... Що не мога да мина, бе? Тук сигурно е готвача. Тук има дух, според мен. Да, тук има дух, затова не мога да мина. Но като светнем лампата, тогава ще го видиме. Охо, тук има шкафове долу. Ето го първи. Даже не мога да се скриват, това нищо не привлече. Оп! Тука няма нищо. Тая страна. Не. Добре, има шкафове още. Може би. Тука нямам. Той си ме поноси, поноси. Играта определено би била доста трудна без тия комбе. Признавам си. Joint room. О, ето да. Тук трябваше да дойда. Тук беше щепсело от другата страна на стаята. Сега се сещам. Пускай тока, че полудя. Че полудявам. Или ми трябва нещо? Ключ. Нямам ключ. Нямам ключ. Разбира се, че нямам ключ. Ох! Тук има печесо. Какво пише? 5536. Некъде имаше ли сейф? Не се сещам. Може да има някъде сейф, но да съм забравил, ще пообиколя пак. Разбира се, това всичкото ще стане в следващия клип. Горе-долу нямахме никаква успеваемост. Заключено от другата страна. Никаква успеваемост нямахме в това видео. Или пък разбрахме какво се случи с семейството им. Дадохме мечето на момиченцето.
Така че пак нещо очакваме в следващия клип, където ще пуснем тока. Надявам се. Надявам се, с Божията помощ, така че чао за сега.